Дори ако у дома нямате професионални инструменти за ремонт, няма нужда да се притеснявате. Това индустриално лепило за ремонт на метал е лесно за употреба и има отличен ефект при уплътняване, поправка, устойчивост на висока температура и устойчивост на лъчение. Може да се използва за здрав ремонт и уплътняване на изпускателни тръби, цилиндрови глави и други метални части. Също така е подходящо за монтаж и ремонт на тръби. Може да се използва и за тръби и въздуховоди в домашни водопроводни и канализационни системи. Употребата му е лесна и удобна. Той ефективно уплътнява пукнатини, фуги, отвори и повредени участъци върху различни метални повърхности. Подходящо е за желязо, алуминий, мед и други метални материали, независимо от дебелината на материала. След твърдяване става изключително твърдо и има отлична устойчивост на натиск и натоварване. Не ръждясва лесно и не се износва лесно. Не са необходими открит пламък или специално оборудване. Можете лесно да извършите ремонт и монтаж директно на място. Има широко приложение и може да се използва за ремонт на стари машини, домашна поддръжка и поправка на повредени части. Дори върху груби повърхности залепва здраво и надеждно. Препоръчително е да имате едно под ръка у дома за ежедневна поддръжка и спешни ремонти.